Задача първа да се реши системата уравнения. Тук в първото уравнение ще определим първо дефиниционното множество. Хикс, тъй като е под знака на логаритъма, трябва да бъде строго положително и тук минус хикс по y също трябва да бъде строго положително. Тук решението е хикс по-голямо от 0 и хикс по y по-малко от 0. Така, да, но тъй като хикс е строго положително, а хикс по y е строго отрицателно, то от тук следва, че y трябва да бъде строго отрицателно число. Или дефиниционното множество ще се определи от тези две неравенства, които заградих. Така, пристъпваме към решаване. Тук навсякъде в първото уравнение ще мина при основа 4. Единицата ще я представим като логаритъм от 4 при основа 4 плюс логаритъм при основа 4 от минус хикс по y. Или тук става логаритъм при основа 4 от 4 по минус хикс по y. Антилогаритмувам. Какво се получава? Че хикс квадрат е минус 4 хикс по y и ще добавя вече второто уравнение. 2 пъти y квадрат плюс 4y плюс хикс минус 8 равно на 0. Така, тук от първото уравнение ще прехвърля минус 4 хикс по y от лявата страна и ще изнеся хикс като общ множител. Получава се хикс по хикс плюс 4y равно на 0. Тук имаме две решения спрямо хикс. Хикс 1 равно на 0 и хикс равно на хикс 2, хайде, равно на минус 4y. Сега хикс не може да бъде равно на 0, тъй като не принадлежи на дефиниционното множество. Така че отпада като възможност да бъде решение. Остава хикс 2 равно на минус 4y да бъде възможност. Замествам във второто уравнение и получавам следното. 2y квадрат плюс 4y минус 4y минус 8 равно на 0. Унищожаваме плюс и минус 4y и какво се получава? 2y квадрат равно на 8, y квадрат равно на 4, y1 равно на минус 2, y2 равно на плюс 2. Да, но y е строго отрицателно число, така че y равно на 2 не принадлежи на дефиниционното множество. Така че тук решение е y1 равно на минус 2 и замествам на мястото на x2 колко става, че x2 е равно на 8. Така че наредената двойка xy, която е единствено решение, е 8 и минус 2. И това е решението на първа задача. Добре, втора задача да се определи множеството m голямо от стойности на реалния параметър m, за които корените x1 и x2 на квадратното уравнение няма да го зачитам, са реални, да се намери най-малката и най-голямата стойност на функцията f от a, която е 1/4 x1 в квадрат по x2 плюс x1 по x2 в квадрат при принадлежащо на множеството m голямо. Изискването нашето квадратно уравнение да има реални корени са неговата дискриминанта да бъде неотрицателна. Колко се получава тук дискриминантата? Тук може по съкратената формула, между другото, да се работи. Колко става 4
квадрат плюс 2 пъти а плюс единица минус 4. Тук направо ще разкрия скобите. Минус 8а в квадрат плюс 8а плюс 16 равно 4а в квадрат плюс 8а плюс 4 минус 8а в квадрат плюс 8а плюс 16 минус 4а в квадрат плюс 16а плюс 20. Да, и това всичко искаме да бъде неотрицателно. Ще умножа по минус 1/4 двете страни на това неравенство и колко ще се получи а квадрат минус 4а минус 5 и обръщам знака по-малко и да е равно 0. Тук имаме два корена в минус единицата и в петицата. Числова ос минус 1, 5 и решенията са в затворени интервал минус единица до 5, т.е. А принадлежи от минус 1 до 5 и това е моето множество m голямо. Сега, нека преработим f от a, което е 1/4. Вижте, тук ще извадя x1, x2 пред скоби. В скобите остава x1 плюс x2, да, но тук ще използваме формулите на Виет. x1 по x2 е 2 пъти а в квадрат минус 2 пъти а минус 4, а x1 плюс x2 е 2 пъти а в скоби плюс единица. Замествам 1/4, тук ще извадя двойката пред скоби. Така, и тук имам 2 пъти а плюс единица. Така, съкращавам двойките и тук ще разкрия скобите. Какво ще се получи? А на трета минус а на втора минус 2 пъти а плюс а на втора минус а минус 2. Така. Или f от a, какво ще се получи? А на трета имам вторите степени се унищожават, минус 3 пъти а и минус 2. Сега трябва да определим на този полином от трета степен интервалите на монотонност, т.е. да видим къде функцията расте, намалява. За целта ще намерим неговата първа производна, която е 3а в квадрат минус 3. Тук 3 може да излезе пред скоби и да разложа вътре израза на а минус 1 по а плюс 1. Така, тук имаме два корена в минус единицата и в единицата. Тук ще използвам звездички, тъй като чистите ата са запазени вече. Така, добре. И ще насложа и горните интервали. Така, моите условия на множеството m беше ето тук, ето тук е за интервалите на монотонност. Добре. Така, старшия коефициент е положителен. Знаците са по този начин, значи функцията расте.
намаля, расте, производната си сменя знака, имам локален минимум тук в минус единицата, в А плюс единицата, обратно. Локален максимум естествено в минус единицата, локален минимум в единицата, така че къде може да очакваме най-голяма стойност? Най-голяма стойност на функцията може да очакваме или в минус единицата, или в петицата, където е края на интервала. Добре, сега ще сравним f от минус 1, което е колко? Минус 1 на трета, минус 3 по минус 1, минус 2, или минус 1 плюс 3 минус 2. Това е 0. И f от 5. Това е 5 на трета, минус 3 по 5, минус 2. Или тук получаваме 108. Добре, ами очевидно f от минус 1 е по-малко от f от 5, откъдето следва, че най-голямата стойност е f от 5, която е равна на 108. Абсолютно аналогични решения ще направим, за да намерим най-малката стойност. Там е доста по-кратко. Най-малката стойност ще бъде ето тук в единицата. Няма друга възможност за нея. Тя ще бъде f от 1 или колко става? Ето е моята функция. 1 на трета минус 3 по 1 минус 2. Или 1 минус 5 е минус 4. Или на маса е f от единица равно на минус 4 и това са решенията на нашата задача. Така, трета задача да се реши въпросното неравенство, няма да го зачитам. Първо, дефиниционно множество. Тук имаме хикс минус единица в знаменател, трябва да бъде различно от 0 или хикс да бъде различно от 1. Другото, което е, трябва да минем при еднакви основи. Да, обаче корен от 5 минус 2 е реципрочно число на корен от 5 плюс 2. Вижте, това ще го докажем сега. Колко става корен от 5 плюс 2 върху 5 минус 4, което е единица, или корен от 5 плюс 2. Или това неравенство ще приеме вида и тук ще сменим степенния показател на плюс хикс. И сега това ще бъде изпълнено тогава и само тогава, когато е изпълнено това. Прехвърлям хикс от другата страна и превеждам под общ знаменател. Така. Изключително разхвърлено пиша. Вторите степени падат, в числител остава хикс минус 6 върху хикс минус 1 по-малко или равно на 0. Това е еквивалентно на хикс минус 6 по хикс минус 1 по-малко или равно на 0. Тук имаме два корена в шестицата и в единицата, като не забравяме, че единицата не принадлежи на нашето дефиниционно множество.
Така, затова тук интервала ще е без прав ъгъл, а тук ще е с прав ъгъл, старшия коефициент е положителен. Знаците са по този начин, на нас не трябват решенията, които са по-малки или равни на 0. Затова хикс принадлежи на отворения интервал в единицата до шестицата, като е затворен в 6. И това е решението на нашата задача. Сега тук само да обърна внимание на това, че аз го пропуснах по подразбиране. Тъй като корен от 5 плюс 2 е по-голямо от единица число, затова запазих знака на моето неравенство. Ако беше по-малко от единица, щях да обърна знак. Така че само тук искам да отбележа със знак за внимание. Четвърта задача да се реши тригонометричното уравнение косинус хикс минус синус хикс равно на единица минус синус от 2 пъти хикс. Сега тук лявата част ще я препиша. Тук единицата ще я представя като синус квадрат хикс плюс косинус квадрат хикс. А тази минус синус от 2 пъти хикс ще го представя като минус 2 пъти синус хикс по косинус от хикс. Така, това е формулата косинус хикс минус синус хикс цялото в квадрат. Така, или моето уравнение е косинус хикс минус синус хикс квадрат минус, това ще го прехвърля от другата страна. Ето по този начин. Косинус хикс минус синус хикс е общ множител. Вътре в скобите остава косинус хикс минус синус хикс минус единица. Тук съм изтървал аргумента равно 0. Така имаме две възможности. Косинус хикс минус синус хикс равно 0. И втората възможност е косинус хикс минус синус хикс минус единица да бъде равно на 0. Така, тук какво се получава? Косинус хикс равно на синус хикс. Сега, кога е възможно да се случи това? Вижте единичната окръжност. Първият вариант е в ъгъл π върху 4, там синуса и косинуса са равни на корен от 2 върху 2 и втория вариант е ето този ъгъл π плюс π върху 4, там и синуса и косинуса са отрицателни и са минус корен от 2 върху 2. Така че две възможности. Разбира се, ще го напишем като решение хикс равно на π върху 4 плюс kπ, където k принадлежи на z и остава да решим второто уравнение. Така, ще прехвърля единицата отдясно. Така, тук косинус хикс минус синус хикс е корен от 2 без скоба синус от π върху 4 минус хикс. Това е единица или какво се получава? Синус от π върху 4 минус хикс равно на единица върху корен от 2 или корен от 2 върху 2. Да, но тук има две възможности. Това да е синус от π върху 4 или синус от 3π върху 4, т.е. ето тук. Трябва да ги разгледаме и двете. Какво се получава? π върху 4 минус хикс равно на π върху 4 плюс 2 пъти mπ, където m е, разбира се,
цяло число, унищожават се π върху 4 или хикс е минус 2 пъти mp. Тук даже ще изпусна минуса, тъй като m взема цели стойности и това няма значение. Така и втория тук възможен случай е π върху 4 минус хикс е 3π върху 4 плюс 2 пъти mp. Така, повдигам всичко нагоре. Колко става? Минус хикс равно на 3π върху 4 минус π върху 4 плюс 2 пъти mp. Или тук хикс се получава минус π върху 2 плюс 2 пъти mp. И това е последното решение на нашата задача. Така, ето го първото, което получихме.